И аз kao дете почнах да свирам от 18 години. Бидейки немше много свирки, направим една свирка от лейка с два теля. Почнах да я свирам, после малко се научихме, се сгрупирахме, си купихме инструменти. Свирехме на сватби. Бидейки немше свираче, ние свирахме. Тя отнесме едната, тя венчат, па додека венчат, тя вземе другата, тя отнесме, па тая тя върнеме. И така ние свирахме по серенади и всегде. Now
Бидејќи ние бехме многу мерекли за да правиме вечеринки, добро, ама немаше осветление, ние му купувахме и гасо и му свирахме само и само да има вечеринка и да свирме.